Hai, rubrica. Dopo non puoi usare. Заслуженно спечели. Завършиха традиционните турнири, с които се отбеляза професионалния празник на служителите в системата на Министерството на вътрешните работи. Състезанията се проведоха в 5 дисциплини – футбол, волейбол, плуване, тенис на маса и стрелба. В турнира по волейбол шампиони станаха полицаите от областна дирекция на МВР Враца. Втори останаха служителите на районно управление АЕЦ Козлодуй. А купата за трето място спечелиха представителите на военното формирование във Враца. В преварата в дисциплината плуване най-добре се представи Момчил Николов от районно управление Враца. След него се класира Васил Найденов от районна служба пожарна безопасност и защита на населението. Медал остана за Николай Канов от Гранично полицейско управление Козлодуй. Най-интересен и оспорван беше турнира по футбол, в който се включиха 6 отбора от областта. Шампионската купа спечелиха представителите на пожарната във Враца. Те победиха на финала с 3 на 1 отбора на районно управление АЕЦ Козлодуй. Купата за трето място завоюваха представителите на областната дирекция на МВР Враца. След като победиха с 2 на 0 във финала за трето и четвърто място служителите на затвора във Враца. Най-доволен след завоюването на трофея за първо място беше капитана на пожарникарите Мирослав Божинов. Доволен съм от отбора. На финал спечелихме срещу АЕЦ Козлодуй, който са един много стойностен отбор. Равностоен матч и всичко е наред. Призът за най-добър вратар в турнира спечели надзирателя във врачанския затвор Бойчо Бойчев. Голмайстор с 12 точни попадения стана Ивайло Данчев от районно управление АЕЦ Козлодуй. Супер турнир, добра организация на колегите. Мога да поздравя Теодоси Станков и Дамиан Петров. Какво не ви достигна на вашия отбор да спечелите шампионството? Ми не ни достигна това, че сме сигурно 20 футболисти в районното управление в АЕЦ Козлодуй, а всичките мачове играхме без смяна. Тази година как оценяваш самия турнир, другите отбори? И, както всичките години, мисля, че има някакъв малък напредък. Събираме се, важното е да отчитаме празника на полицията, защото ние преди всичко сме полицаи, след това спортисти. Важното е да сме живи и здрави, успех на всички отбори. Много се радвам, че мина турнира по най-добрия начин, без контузии, живи и здрави сме. Двубоите по футбол си играха на изкуствения терен на стадион Христо Ботев във Враца. Организацията и провеждането на всички турнири бяха на професионално ниво. Ами традиционно, слава Богу, с много участие, че на нас трябва да се струва, с ентусиазъм на всичките служители, с ентусиазъм от страна на гостите. С самите гости по покана, смисъл на футбола, виждате, отбора на затвора Враца. Надяваме се от други спортове да има колеги от Видин, от Плевен. Ентусиазма определено все още стои в колегите. Ще остане 30 за следващата година, да продължи. Разбира се. Вече 20 години по този начин отбелязваме професионалния празник и смятам, че това е най-добрият начин да се отбележи един празник. Призьорите в различните турнири бяха наградени от заместник директора на областната дирекция на МВР и председател на спортен клуб Спартак Николай Григоров. Те получиха купи, медали и грамоти.